Здравейте, приятели! Тръмп обяви деня на освобождението на Съединените щати, като наложи мита на целия свят. Въпросът е какво точно ще се освободи и докъде ще стигнат Съединените щати с този тип външна политика и икономическа политика. Много е интересен въпрос. Виждаме вече първите реакции от световните ръководители. И в Китай реагираха, и в Япония, Австралия, Европейския съюз, естествено, въпреки че им е раничко, Урсула фон дер Лайен успя да стане и да каже какво точно мислим от тук нататък да правим като Евросъюз срещу Съединените щати. Това ще е днес основният ни поглед, какво ще се получи между Европа и САЩ, какво ще се получи между Китай и САЩ. Ще прегледаме и някои от основните идеи на Тръмп. Това, което ми се иска да ви разкажа обаче е как се стигна до този край на икономическата глобализация във варианта, в който ние познаваме, защото живеем в такава икономическа система практически от края на 80-те години до сега и това ще предизвика много сериозни промени, тази стъпка на американския президент. Ще имаме и леко исторически поглед към събитията, но преди да се впуснем в дълбокото, да ви припомня, че може да си купите книгата на американския вице-президент Джей Ди Ванс, Елегия за планинците, може да си я купите от нашият интернет магазин bookrad.bg, както и много интересната книга на Даниеле Ганзер, един швейцарски историк за тайните армии на НАТО, която може да ви даде пък представа за това какво е представлявало НАТО по време на Студената война, а иначе ние скоро ще се обърнем към отношенията в този алианс също, може би в някои от следващите дни. Това, което искам да допълня е, че освен по този начин да ни подкрепите, може и е най-добре да се абонирате за канала ни, защото ако не сте абонирани, по-трудно стигате до клиповете, а пък подобен анализ трудно ще намерите на други места в български интернет. Връщаме се към основната тема. Може би видяхте как излезе Тръмп. Вече по телевизиите са показали достатъчно много кадри в градината пред Белия дом и показа един списък като законни състезания, в който бяха написани съответно в ляво митата, които държавите налагат на Съединените щати и митата, с които Съединените щати ще отговорят. Това, което е важно да се отбележи, е първо, че има 10% мито върху всичкия внос, който ще влиза в САЩ и освен това имате и диференцирани по отделни държави. Кое е най-важното в цялата тази ситуация? Да видим какво става с основните търговски партньори на Съединените щати. За Китай Тръмп обяви, че сега се въвеждат допълнителни 34%. С оглед на това, че през януари за Китай бяха наложени 20% мито, сега се стига до практически 54% върху всички стоки, идващи от Китай, което е нещо огромно. И принципно би трябвало да донесе много сериозни приходи за американската хазна. Но въобще не е ясно дали тези стоки ще продължат да влизат от Китай в САЩ или просто хората няма да си ги купуват, когато станат толкова по-скъпи от американските им аналози. Но това е и целта на американския президент. По отношение на Европейския съюз, това, което нас ни засяга, ситуацията въобще не е чак толкова страшна. 20% върху вноса на стоки от Евросъюза. Естествено, ние в България не би трябвало да се притесняваме твърде много, защото, както каза малката ми дъщеря ми, ние май правим само българско масло, за да си мажем филиите. Надявам се да не е абсолютно права. Не мисля, че има твърде много стоки, които ние да изнасяме за Съединените щати, но определено живота на част от нашите сънародници в САЩ ще бъде по-сложен, след като има допълнителни 20% мито на лютеницата и на доста други такива любими неща, които идват от България.
Големия въпрос тук, когато говорим за Евросъюза, е удара, който ще понесе германската автомобилна индустрия. За това в общи линии не се говори в момента. Удара, който ще понесат френските компании и италианските компании, които имат сериозно присъствие на американския пазар. Оттам нататък ще видим дали в последствие няма да има някакви изключения спрямо държави от Евросъюза. Това е интересният въпрос, който тепърва ще се развива, защото е много вероятно Тръмп сега да започва по този начин, но да диференцира политиката си спрямо отделни страни, най-вече тия, които му изглеждат симпатични и все пак следват общия тренд на развитие на американската политика. Другите два много мощни партньора на Съединените щати, които са ударени от големи мита, са Япония с 24% и забележете Индия с 26%. Като тук е важно да отбележим, че Индия е практически най-големия вносител на лекарства в Съединените щати. И това означава, че цените на лекарствата в САЩ ще се увеличат сериозно. Гледах новините на BBC и там бе поставен, според мен, абсолютно риторичния въпрос. Голямата тема сега е кой ще понесе това натоварване. Дали ще са компаниите или пък ще са съответно потребителите, които ще използват тези стоки. Отговорете си сами. Ясно е кой ще плати в крайна сметка митата, наложени от Доналд Тръмп, и тук стоят някои от големите въпроси, които тепърва ще видим. За японците ударът е много сериозен, тъй като те разчитат изключително много на износа на стоки за Съединените щати. Това са коли, това са много неща. Да, вероятно ще разчитат и на производството на автомобили в заводи в САЩ и на съответно прехвърлянето на част от мощностите в Съединените щати. Нещо, което Тръмп иска. Той заяви при прилагането на тази си политика, че за него целта е колкото се може повече заводи да бъдат построени в Съединените щати на чуждите компании, защото тогава няма да има съответно мита върху стоките, които се продават, при условие, че са произведени в САЩ. И по този начин той се надява да реиндустриализира страната и да увеличи местата за работна ръка вътре в Съединените щати, включително за ниско квалифицирани работници, което е една от основните тези, движещи тая политика, но дали ще се стигне до това и как ще се стигне, тепърва ще видим. Имаше и някои доста интересни примери за налагане на високи проценти мита. Например, Северна Македония е ударена с 33%, Босна е ударена с 36%, Сърбия с 38%. Като цяло това не е нещо твърде значимо, защото все пак вноса на стоки от тези държави в Съединените щати не е прекалено голям и не смятам, че по някакъв начин грандиозно ще разстрои икономиките им, но безспорно това ще има значение върху цялостното направление на икономическите връзки, икономическите отношения и между тези държави. Виждате, тук на Балканите ситуацията е доста сложна. Какво се опитва да направи Тръмп? Опитва се да намали огромния търговски дефицит на Съединените щати. Т.е. те внасят повече стоки, отколкото продават навън. И поради тая причина САЩ губят от търговията си всяка година някъде над $1 трилион, което ще бъде много сложно да бъде балансирано, но това е идеята на Тръмп, една от идеите. Като естествено най-големите им външно-търговски партньори в търговията, с които те губят най-много, са следните. На първо място Китай. Годишно Китай печели от търговията си с Съединените щати $295 милиарда. Това са данни, които са изкарали Wall Street Journal. По тях ви
цитирам числата. Естествено, може на други места да се появят и други. Европейския съюз печели от търговията си с Съединените щати 235 милиарда долара, като може би най-големия печелиш от тая търговия до момента беше германската икономика, която и без това е в трудна ситуация. Сега съвсем ще им се стъжни, но те не се притесняват, като гледам твърде много, защото ги вълнуват. И на мен не ми е ясно какво може да ги вълнува друго, но се занимават с всякакви различни работи, но не и с този проблем за икономиката си. Мексико е другия печеливш, 171 милиарда долара при търговията с Съединените щати. И забележете, това е много интересно. Виетнам печели 123 милиарда долара годишно от търговия с Съединените щати, при условие, че внася стоки от САЩ за 13 милиарда и всичкото останало, което успяват да направят, е абсолютна печалба, защото, както знаете, във Виетнам са изнесени голяма част от производствата на включително много мощни американски компании, като например спортния гигант Nike, които имат почти всичките си производства там в Виетнам и в други азиатски държави. Големия въпрос е точно това дали ще започне тази промяна, дали ще започнат американските компании да връщат заводите си в САЩ, защото така ще им е по-изгодно, или ще се търсят някакви други варианти. Трудно е да се каже, но безспорно ето за една такава страна като Виетнам, удара с митата, които се налагат, ще бъде доста сериозен. И тук е важно да подчертаем и това, че цялостната стратегия на Тръмп, особено тия 54% върху Китай, ще доведат до много сериозни проблеми и за доста американски компании, които ще бъдат принудени да се опитат да върнат производствата си в Съединените щати. Те във всички случаи ще бъдат по-скъпи. И това трябва да се разбира. Тоест, цените на стоките ще се увеличат без значение. Дали ще бъдат върнати тия заводи в САЩ или няма да бъдат върнати. Освен това, това е дълъг процес. Той ще отнеме поне 1-2 години. Но дори и в този случай заплатите, които се плащат на работниците във Виетнам, се досещате колко са големи и се сещате колко трябва да се плаща на работниците в Съединените щати. Това означава, че със сигурност инфлация ще има. Ще има увеличаване на цените. Въпросът е дали ще се ограничи в някакъв момент, по някакъв начин, или ще продължи да расте. Въпросът е как ще се отрази като цяло на икономиката, защото в момента пазара на борсите се срина след обявяването на тези мита. Много тежко са засегнати най-вече икономиките на азиатските държави, както споменах. Южна Корея също има много сериозни мита наложени и съответно котировките на корейските компании тръгнаха надолу веднага след това. Поради тази причина общата тенденция е на забавяне на ръста, поне в момента. Ще видим в последствие как ще тръгнат нещата. И много от анализаторите предвиждат, че всичко това ще доведе до рецесия в американската икономика. Трудно е да се предрече, според мен, към момента как ще се развият точно процесите, но безспорно екипа на Тръмп е наясно, че ще има сериозна социална цена, която ще се плати и те са готови да се борят с това. Готови са, според мен, да понесат всичките негативи в началото с надеждата, че след половин година, една година, всичко ще започне да се нормализира. Може и много по-бързо да започне да се нормализира, но е трудно да се предрече какво ще се получи. Както казах, големия въпрос е и как ще реагират останалите държави. На първо място Китай веднага каза, че това ще доведе до ответни мерки и че ще се започне търговска война. Най-голямото притеснение в момента е до какво може да доведе тази търговска война, според мен. И тук трябва да сме абсолютно наясно, че тая стъпка на Тръмп, вместо да предизвика
разпадането на съюза, който се оформя между Русия и Китай, напротив, може да усили икономическото сътрудничество. Освен това, с митата върху индийската продукция е много вероятно да се постигне обратния ефект. Защото видяхте, Нарендра Моди беше в Щатите. Естествено, там има допълнителни канали, по които може да се поддържа сравнително близка връзка между Индия и САЩ, но с тази икономическа стъпка е много вероятно да се стигне до сериозен сблъсък на интереси и в крайна сметка Индия да се обърне към държави като Китай и като Русия, въпреки че ги разглежда като сериозни съперници, защото там в региона те определено са съперници в много отношения, независимо, че си сътрудничат в рамките на БРИКС. Тепърва ще видим каква ще е реакцията на Източна Азия. Японският премиер Ишиба заяви, че посреща митата с огромно съжаление, защото те ще предизвикат големи проблеми във връзките между двете държави. За сега нямаме ясна реакция от японското правителство дали те ще тръгнат с някакви контрамерки, но Австралия, например, заяви, че ще реагира срещу това, което правят Съединените щати. Иначе Европейския съюз, както ви казах, не е толкова тежко ударен, колкото останалите държави, защото все пак са 20%. Урсула фон дер Лайен обаче заяви, че първо ще се опитат да преговарят по някакъв начин с САЩ, но са готови и за много остра реакция, включително реципрочни мерки и започването на търговска война с САЩ. Нещо, което ние видяхме на времето през първия мандат на Доналд Тръмп и не се съмнявам, че в момента е възможно да се получи отново. Странното е, че германският министър на икономиката Хайбек заяви, че за САЩ това няма да е ден на освобождението, ще е ден на инфлацията. До някаква степен е прав, но големия въпрос е за Германия какъв ще бъде този ден, защото е ясно, че германската автомобилна индустрия върви в канала абсолютно, с оглед на това какво стана, че загубиха пазарите на луксозни автомобили в Русия, а там се купуваха точно както у нас изключително голямо количество BMW-та, Мерцедеси и Поршета. Сега всичките американци, които много харесват BMW-тата, също няма да могат да си ги купуват, защото ще бъдат пъти по-скъпи, отколкото американските коли. И при това положение голямото притеснение би трябвало да бъде при германците и те логично би било да не искат да се стига до такава търговска война, но виждаме, че не се притесняват твърде много. Европейския съюз продължава да говори за всякакви други неща, включително отпускане на пари за Украйна в момента. Комисаря по външните работи на Евросъюза Кая Калас, например, продължава през цялото време да говори за това, че трябва да се отпуснат 5 милиарда на Зеленски сега. В момента, в който виждате как се тресе световната икономика и въобще не е ясно какво ще се получи от тук нататък. Както споменах и в началото, голям е въпроса до каква степен Съединените щати ще се опитат да водят политика диференцирана спрямо европейските държави. И тук предполагам, че може да се появи нещо такова във връзка с управлението на Виктор Орбан в Унгария. Предполагам, че италианската премиерка Мелони също може да тръгне по тази пътека, защото за италианците това ще бъде много тежък удар. И съответно, ако в момента Урсула фон дер Лайен говори за общ отговор от страна на Евросъюза към действията на Съединените щати, въобще не сме сигурни до каква степен това ще се получи. Да, в началото е много вероятно да е така, но ако се разрази една търговска война, предполагам, че САЩ ще се опитат да действат индивидуално и да разцепят Евросъюза по тази линия, което може да доведе до много сериозни вътрешни проблеми и тепърва ще видим в каква посока ще се развие всичко. Но така или иначе, какъв е извода от цялото това нещо? Това
е началото на края на световната икономическа глобализация. Първите такива трусове ги видяхме в първия мандат на Доналд Тръмп, но сега нещата са вече в съвсем различна посока. Първо, защото за изминалите години ние наблюдавахме налагането на различни санкции към Русия, към Китай, нарушаването на търговските връзки и по времето на COVID. Видя се по това време, че всъщност някакси могат да оцелеят и икономики. И тогава започна след съответно началото на войната в Украйна да се ожесточава този икономически сблъсък. Започва да се смята за приемливо воденето на такава защитна, протекционистична икономическа политика, нещо, което в продължение на вече почти 4 десетилетия не сме имали. Не, че преди го е нямало. Между другото, Евросъюза въобще не е чак такъв невероятен привърженик на свободната търговия, както изглежда на пръв поглед, а много избирателно се налагат мита на други държави. Повечето такива външни мита варират между 8 и 12% с страните, с които нямаме договорености за свободна търговия, но Евросъюза има с над 40 държави такива двустранни договори за свободна търговия и поради тази причина с част от света се търгува без никакви пречки, с други части се налагат съответно мита, но забелязвате, големия въпрос тук остава какво ще прави Евросъюза в момента, в който е в тежки политически и икономически отношения с всички големи икономики. Имам предвид Съединените щати, имам предвид Китай най-вече. Да, Русия също. Русия беше ключов играч, свързан с енергетиката. В момента енергетиката на Европейския съюз виждате къде отива. И всичко това поставя много въпроси за развитието на организацията, поставя много въпроси за развитието въобще на световната икономика, защото започва нейното пренареждане и е ясно видимо, че Съединените щати ще се опитат да се реиндустриализират, нещо, което за момента аз не виждам в идеите на Евросъюза. Напротив, продължава се до голяма степен тенденцията да се търсят други варианти. Какви са те точно не е ясно. Забележете, много беше интересно посещението на ръководството на Рейнметал в България, защото доколкото стана ясно, те имат желание да построят заводи тук, тъй като може би ние няма да имаме толкова строги екологични норми, въпреки че сме част от Евросъюза, т.е. тук ще може да се построят някакви мръсни производства. Естествено не е ясно какво точно се е договаряло, но се появява такава информация. Не твърдя, че е 100% вярно, но ми се струва прекалено близко до реалността, защото знаете, че зелените са ключов елемент в германската вътрешна политика и те като цяло се опитват да не допуснат връщането на каквито и да било такива производства индустриални в Германия. Заради това няма да се очудя, ако има такова нещо. До някаква степен това би било положително за страната ни, защото ще създаде работни места, но проблемът е първо, че ще има замърсяване и второ, когато чуждестранни компании правят инвестиции в дадена държава, обикновено, естествено, основната част от печалбата отива в чужбина, не остава тук. Но, както и да е, това ще го видим по-нататък как ще се получи. Въпросът е, че Евросъюза за сега като цяло не изглежда да има стремежа да се реиндустриализира. Естествено, тезата за надуването на военните разходи, идеята, че ще бъдат поръчани оръжия само в Европа. Това естествено създава и в момента напрежение между Вашингтон и Брюксел. Но не съм убеден, че въобще ще се получи, защото пак смятам, че ще има много сериозна съпротива от страна на зелените в Евросъюза като цяло. Тепърва ще видим как ще се развият тия неща. В исторически план това, което искам да ви кажа е, че всъщност много дълго време е имало изключително високи мита. Пика в Съединените щати през 30-те години
въвеждат един закон в първата половина на 30-те, който е с, може би, най-високите мита в тяхната история. Той допринася много и за голямата депресия тогава, като допълнително задълбочава проблемите. Но след Втората световна война започва постепенно да се налага идеята за отваряне на пазарите. 1947 година има едно общо споразумение за митата и търговията, което се смята за първата стъпка в тази посока и голяма част от ръководителите на Съединените щати започват да мислят точно за възможността да се възползват от свободата на пазара навсякъде. Само че като цяло икономическите концепции в този период все още включват, имам предвид 50-те и 60-те, особено идеята за това, че държавата трябва да има своето място в икономиката, че трябва да я насочва по някакъв начин. И като цяло редица причини довеждат до една много тежка икономическа криза в западния свят, която започва в началото на 70-те години. Затова у нас, пък и не само у нас, не се говори твърде много. Естествено, в САЩ разказват за проблемите, които има икономиката тогава, но след това имате още една финансова криза в началото на 80-те години. Тук е важно да отбележим, че в началото на 70-те започват първите експерименти, свързани с монетаризма, т.е. налагането на пазарните елементи във всички сфери на обществото и освобождаване на потока на капитали навсякъде. Като те се правят първо в Латинска Америка, но в един момент, след като установяват, че може би дават някакви резултати, правителства, например в Великобритания Маргарет Тачър и след това Роналд Рейган в Съединените щати решават да приложат същото нещо и при тях. Това е началото на тъй наречения неолиберализъм. Нещата са различни. В смисъл не трябва да се смесват едновременно като понятие монетаризма с неолиберализма и с глобализацията. И както са различни, така са и свързани. Тоест, монетаризма включва свободния поток на капитали. Той може да бъде разглеждан като инструмент на неолибералната политика. Освен това, идеята за това, че пазара може да регулира всичко и че трябва навсякъде да имате пазарни отношения. Т.е. тук се изключват сферите, например, като образованието и здравеопазването, които преди това са били защитени. Всичко става стока. Това е идеята на монетаризма. А неолибералната политика е цялостното прилагане на това нещо в практиката в обществата, намаляването на социалните разходи, опита за търговски баланс, положителен по възможност, опита за цялостното балансиране на бюджетите. Всичкото това може да го разглеждаме като част от неолиберализма. И неолиберализма вече предизвиква тази глобализация с идеята, че свободата на потока на капиталите ще намери най-подходящия начин за оптимизиране на производството, т.е. за по-евтино производство на стоки. И естествено, поради тая причина започват да се изнасят заводите от високо индустриализираните държави, които обаче са с по-висок стандарт, към ниско индустриализираните, където заплатите са ниски и работниците могат да бъдат мачкани, защото нямате синдикални движения, нямате социална защита такава, каквато е изградена в вече индустриализираните страни и по тази линия започва и тази деиндустриализация на Запада, която наблюдавахме. Но ние живеем в тази система изключително дълго време и сега връщането към нещо от преди ще бъде доста тежко, и предполагам, че ще донесе както първия скок към неолиберализма, той донася много тежки социални проблеми и в Великобритания, и в Съединените щати, и за това не се говори, за това как Маргарет Тачър смазва стачките в Великобритания, какво става в Съединените щати. Това, което спасява според мен тогава икономиката на западните държави е рухването на социалистическия блок и възможността да бъдат използвани тези ресурси, но това е една теза, която е оспорвана от много икономисти и историци. Тепърва ще видим в каква посока ще се развият нещата. Така или иначе, 90-те години са върха на
тая глобализация, която започва да става все по-голяма и през следващия период, но пика на прилагането на такъв тип договори за свободна търговия тогава. Видяхте, че в последствие не успяха да прокарат такова споразумение между Съединените щати и Европейския съюз. И слава Богу, според мен, в някои отношения. Но тепърва ще видим колко тежък ще е социалният данък, защото това ще доведе до много огромни икономически проблеми навсякъде, според мен, който ще платим от тук нататък. Не съм убеден, че протекционизма ще успее да бъде приложен навсякъде по адекватен начин и се притеснявам, че нашата страна има големи шансове да плати много тежка цена за всичко това, което става. Тепърва ще видим как ще се развият събитията. Ще следим какво прави Тръмп в икономическата политика, пък и не само в икономическата, защото има много интересни направления, които в момента се отварят. Страх ме да предрека какво ще стане в Близкия изток. През изминалия ден имаше тежки удари от страна на израелската армия срещу Сирия. Там се очертава сблъсък между Турция и Израел. Много са нещата. Ще ги наблюдаваме и ще ви разкажем през следващите дни. Благодаря, че бяхте с нас. До скоро!